Dobar dan, skrpi prijatelji, skrpi brate i sestri. За мен също е истинско удоволствие да бъда днес тук с вас. Наистина, в продължение на това, което каза моят приятел Людмил, за тези дни години, това, което поставихме като начало в София, се превърна в нещо много повече от едно формално сътрудничество и приятелство между клубове. Едно много сърдечно, истинско, открито сътрудничество, което действително може да роди много плодове по отношение на проекти, които правиме, по отношение на ценностите на Ротари. Ние всъщност преодоляваме граници, ние спаляме граници между народите, между нашите семейства и обратиняването между нашите клубове и истинство. Няма граници в това, което ние мислим или споделяме помежду си. Наистина мога да сравня и с предишни години, когато имах честа да бъда български посланник в Лондон и дружахме с посланниците от съответни региони. Но аз тогава бях също член на Ротари, почетен член на няколко ротариански клуба в Лондон, в лондонския клуб, в който членуваше Маргарет Тачер. Наистина ротарианството е това, което протяга ръка през границите, което създава възможности, нашите ценности да служим за доброто, за благотворителността, за мира и сътрудничество. Наистина може да допринася и това, което се случва между нас, е истински пример, който смятам, че ние спокойно може да разпространяваме чрез редица наши